Кореновата шийка е тук горе-долу, където започва разклонението, нали? Виждате всички. Тя задължително трябва да се зарови и 1-2 см и над нея. Това е с цел да не замръзва фиданката. Идва зима. Много е важно корените да не се подгъват. Дълбочината на дупката да е такава, че корените да влязат свободно и след това започва едно отъпване с пръст, много хубаво отъпване, за да няма свободно пространство и отъпването и засипването става до тук. Фиданката е важно да бъде изправена вертикално, да не съдите така или така, така и давате по-голям шанс. Защото надолу. Зеленото нагоре. Зеленото нагоре. Да. Не, да бъде няма подрязване на корени, нали? Не, ето подрязване. Значи където има по-дълъг корен, няма проблеми да се подрежи. По-добре се подрежи, ако има някъде, да, но те повечето понеже да не над земята, нали? Това мога да сприема да се. Да, ето тук в случая, виж колко трябва да копаш настрани. Добре, обясним го това, да. Това може да се отрежи. те може да се отрежи, не може да се подгъне, така ли? Отрязването трябва да е с остър нож, не трябва да е да трябва да е точно така, с някаква... Значи ножове трябва да е. Къде да се реже? Ами това може и тук да се кръси. Да бъде като за да не на едно ниво горе-долу. Това не е проблем, защото има два основни. Какво друго подсещате? Сега, корената шийка ти обясни ли им тук? Обаче така и така, два пръста не е лошо над нея. Да, над нея, просто да. И после отгоре тор, нали? Хубаво земя, но... Земя тук няма. Не, след като сме го докарили тук, отгоре може от тези... Тор, а не тор. Той казва торф, не торф. Добре. Там има малко... Конският тор е много силен. Ако свършим мястото, защото то ще свърши, Юли, предлагам да минем нататък малко надолу, имаш още, нали? Добре. Така добре ли е? Като свърши това място, това е добре, но ето тази трева не е хубава да бъде тук. Нали? Хубаво е да е изтръскана, да е земя. Поливане нещо? За сега няма. Да. Времето го дават само днес. Може да припикае, да? Цялото днеска го поръчахме да е хубаво. Големи туби сме взели някои... То не е топло, така че ще се оправи. Не, никакво. Не е топло. Не, няма смисъл. Няма какво се спря. Няма смисъл. Земята е влажна, цяла седмица е валяло. За 2 дена предполагам, че пак ще... Един въпрос. Удачно ли е да се вземем от някакъв източник пръст, примерно, и после... Може и така, но не виждам просто... Може, но... Да разкопвам. Вие в процеса на самото копане ще имате... Да. Нещо отказвате, че не е удачно с трева. Не. Трябва да се зачита трева. Почва гние и така. Смисъл да става на... Иначе корените ще се фанат на тревата и ще почват да дърпат влагата. Аз имам въпрос. Вие повечето от вас сте съдили друг път, нали така? Не, точно има. Сме съдили... Точно клекове. Клекове не. То принцип е... За кореновата шийка, изправените корени да не се подгъват. Това са основните проблеми.